Здравейте и добре дошли в канала на РС издателство и бизнес консултации. Аз съм продуктов мениджър Стела Василева. Днес ще си говорим за счетоводно отчитане на обезценка на вземания, като ще разгледаме разработка по темата от експерт Христо Досев. Анализа на експерт Досев е част от по-обстойна негова разработка с заглавие «Данъчно третиране на разходи от отписване и обезценка на вземания», която е част от съдържанието на последния, 66-ти брой на списанието към съветник данъци и такси на моята фирма. Освен този анализ, в списанието са включени още разработки по темите облагане по закона за ДДС на доставка на услуга по настаняване и скрито разпределение на печалба, практически акценти, както и данъчно-осигурителни календари за месеците от юли до септември. Самото списание, което излиза веднъж на 3 месечие, е част от абонамента за съветник данъци и такси на моята фирма, който ви носи още книга класьор с ключови експертни разработки за данъчно облагане, електронен архив с още статии от специалисти за прилагането на данъчните закони, както и най-важното – персонални консултации с експерти по конкретни ваши казуси. За да поръчате 66-ти брой на списанието или да заявите абонамент за съветник данъци и такси на моята фирма, ползвайте директните връзки от описанието под видеото или посетете онлайн книжарницата ни на адрес www.straton.bg. Там в секция печатни списания ще откриете както последния, така и предходни броеве на списанието, а в секция данъчно облагане и такси ви очакват абонаментните планове за съветника. Да видим сега какво посочва експерт Досев за счетоводното отчитане на обезценка на вземания. След първоначалното признаване и оценяване на вземането от клиенти като финансов актив, същото подлежи на проверка за обезценка. Точка 6.4 от счетоводен стандарт 32. Според изискванията на точка 10.1 от счетоводен стандарт 32, даден финансов актив е обезценен, ако балансовата му стойност е по-голяма от очакваната му възстановима стойност. Очакваната възстановима стойност на даден финансов актив е предполагаемата от ръководството на предприятието стойност, която то очаква да получи при реализиране на своите права по възникналото вземане от съответния клиент. В този смисъл можем да кажем, че очакваната възстановима стойност представлява една приблизителна счетоводна оценка. Същата не се отъждествява с точни математически изчисления и по-скоро отразява виждането на ръководството на предприятието по отношение на очакваната икономическа изгода от всяко едно конкретно вземане. Ето защо, когато дадено вземане от клиент се обезценява, стойността на разхода за обезценка се определя от ръководството на предприятието съобразно неговата счетоводна политика и съобразно неговите виждания и очаквания в конкретната фактическа обстановка. Независимо от факта, че към датата, на която се изготвя финансовия отчет, вземанията от клиенти обикновено се представят по тяхната цена на придобиване, точка 9.2 от счетоводен стандарт 32 изисква финансовите инструменти редовно да се проверяват за обезценка. При това положение, ако ръководството на предприятието прецени, че е възможно от това вземане да събере по-малка сума, отколкото вземането е било първоначално оценено, то тогава тази намалена очаквана възстановима стойност изисква предприятието да отчете обезценка на финансовия актив,
като текущ финансов разход, изчислена като разлика между балансовата стойност и очакваната възстановима стойност на вземането. За да се предприемат стъпки за извършване на обезценка на финансовите активи, то следва освен да са налице обективните доказателства, съответно признаци за обезценката, но и да са налице събития, които да окажат ефект върху загубата на предприятието и същата загуба да може надлежно да бъде оценена. На практика може да не е възможно да се идентифицира самостоятелно събитие, което да е причина финансовите активи да се обезценят. В този случай отчитащото се предприятие следва да проучи и установи комбинирания ефект на няколко събития, които са причина съответния финансов актив или група финансови активи да се обезценят. Следва предприятията да имат предвид, че бъдещи събития, от които се очаква да възникнат загуби, колкото и вероятни и сигурни да бъдат, не следва да се вземат предвид при определянето на това дали към датата на изготвяне на финансовия отчет са налице обективни доказателства, съответно признаци, за предприемане на стъпки за обезценка на финансовите активи. Обикновено събитията, които могат да окажат влияние върху решението за обезценка на вземането от клиент, могат да бъдат просрочие на срока, в който вземането следва да бъде платено, неизпълнение на някои от договорните отношения, предоговаряне на условията от страна на предприятието към своя клиент, които предприятието не би разглеждало и осъществило при други нормални обстоятелства, наличие на голяма степен на сигурност, съответно вероятност, че клиентът длъжник ще бъде обявен в ликвидация, несъстоятелност или спрямо него ще се предприеме друга форма на финансово оздравяване, влошаване на платежоспособността на клиента, което автоматически рефлектира върху събираемостта на вземанията на отчитащото се предприятие, понижаване на кредитния рейтинг на самото отчитащо се предприятие, неблагоприятни промени в микро- и макроикономическата среда, спад на цените, увеличаване на безработицата, драстична промяна на лихвените проценти и други подобни. Не пропускайте да се абонирате за канала ни Scam-Banka. Така ще получавате известия, когато качваме нови видеа. Харесайте и споделете днешното. В описанието под видеото са всички полезни връзки. И тази към 66-ти брой на списанието, и тези към абонаментните планове за съветник, данъци и такси на моята фирма, както и тези към социалните ни мрежи, където правим интересни и полезни публикации. Благодаря ви за отделеното време. Желая ви успешен, усмихнат и лишен от глоби ден!